Хора, виждам колко много ви харесват видеята за училище. Вашата активност се разпространява клипа и всички препоръки, така че продължавайте все така. А ние от своя страна ще се стараем да пускаме колкото се може повече видеа. Приятно гледане! Добър ден, деца, добър ден! Във всяко училище има такива учители. Така, деца, нека се разберем така. Вие сега тихичко и без шум си вършите вашите неща, не ми пречите, а аз ще си свърша моите. И после ще ви пусна по-рано. Съгласни? Светицата. Сега ще ти покажа аз бягане. Дриплювци. Александра Юрьева, а какво ще правите след часовете днес? Владислав Павлович, имате ли предложения? Ами аз още не съм върнал ключовете от физкултурния салон, така че може да пробваме малко топки. Хайде, стига, Владислав Павлович! Служебен роман. Само Слънчице, направи ли си домашното? Не. Не си. Хайде, дай си дневничето да ти пише една двойчица. Хайде, Слънчице, хайде. Токсичната. Момчета, да не сте объркали училището с спортна площадка случайно? На дискотека ли сте дошли? Къде са ви училищните униформи в крайна сметка? Бързо в клас. Завържи си връзките. Командирката. Здравейте, клас! Днес ще пише оценки за нормативите по бягане. И така, почваме по списък. Авар Аваров, колко пъти тича да ми купи квас? 7. Значи ще получи 7. Ха-ха-ха-ха. Бардаш. Бардаш тича 11 пъти. Виждаш ли? Бардаш още веднъж да беше и щеш да получиш 12. А така, само 11. Ха-ха-ха-ха. Типичен физкултурник. Така, а на момичета им писах всичко още вчера. Само десетки. Нека помня добротата ми. Александра Юрьева, още малко кафенце? Да, Руслан Николаевич, моля. Те какво казвахте, Владислав Павлович? Дойде при мен, разбирате ли? С обувки на ток. Част по физическо стокчета. Как така? А тези, които крещят, ваши ли са, Александра Юрьева? Че защо да са мои? Те са вашите, Руслан Николаевич. Наистина са мои. За минутка ги оставих. Сега ще им покажа аз. Безделници такива. Ами оправете се с тях. Хайде, Николаевич, давай. Ха-ха-ха-ха. Не разбирам, какво става тук? Помолих само за 5 минутки тишина, а между другото решавам важни въпроси за училището. Симеонов, защо не му се качиш на главата? Училищният управител. Ох, Людмила Георгиевна, детето ви е просто прекрасно. Истинско чудо. Целият клас вярва в неговото бъдеще. Само че дисциплината, разбира се, трябва малко да се подобри. А иначе всичко е чудесно. Извинявам се за сина си. Обещавам да поговоря с него. Моля. Още веднъж да ми прекъснеш урока и ще схвърчиш от училището, ясно ли е? Ще станеш метач, ще метеш улиците, разбрали? Лицемерката. Александра Юрьева, позволете. Седнете. Имаме следната ситуация днес. Какъв е този шум? Не мога да разбера. Двама учители в класа? Има ли уважение или няма? Владислав Павлович, и при вас ли е такъв хаос? При мен е още по-зле. Не мога да ги събера с целия физкултурен салон. Това е най-лошия клас. Казвам му, не рита и волейболната топка, а той нарочно я рита. Разбирате ли? Това е най-лошият клас. Дано по-скоро се дипломират. Връщай се на мястото. Бързо. Учителско приятелство. Руслан Николаевич, може ли за минутка? Нещо случило А ли знаете се? ли, че нашата учителка по математика и физкултурникът имат роман? Че как така? Ами именно, между другото си ти учи в класа на същия този физкултурник. Представете ли си? Господи. Изобщо. Клюкарка. Звънецете за учителят! А главата си у вас ли я забрави? Не е направо гора от ръце, а? Хайде, разкажи на целия клас, всички искаме да се посмеем. Вие сте най-лошия клас в училището. Не искате доброволно? Значи ще вървим по списък. Типичната учителка. Здравейте, Владислав Павлович. Тихо. Не виждате ли, че на Владислав Павлович му е зле? Дадох ли ви вече оценки за срока? Да. Добре, тогава седнете мирно. Гренков, тичай за водичка. Вече урока започна. Гренков, тичай за водичка. Купунджия. Добър ден, деца. Яги, виж, избягали са. Да, избягали. Добър ден, уважаеми родители. Моля ви, обяснете къде се намират вашите деца по време на моя 6-ти час. Ало, Леничка, здравей. Да, ще успея днес за маникюра. Добре, чао, до скоро. Хитрата. Hello people, everybody dance. Какво, момчета, почивка ли имате? Между другото, вижте новата ми бандана. Много ли е кринджа? Кринче, правете си уроците, почивките са за учителя. Младежкият. Така, деца, миналия път ви помолих да предадете по 5 евро за... А чакайте, вие не сте моя клас. Изгубената. Добре, довиждане, извинете. Александра Юрьевна, позволете, има ли силни момчета? Да, Владислав Павлович, избирайте си. Така, значи ти и ти с мен ще боядисваме. Ама утре е събота. Не се притеснявай, и утре ще има какво да правиш. Ха-ха-ха-ха. Силните момчета. Така, деца, записваме си датата класна работа. Днес ще изучаваме нова тема.
А къде са онези двамата красавци на последния чин? Закъсняват. Деца, вече не издържам с вас. Добре, Сергей, излез на дъската за сега. Добър ден, извинете, може ли да влезем в час? Добър ден, деца. Кажете ми къде се мотаехте. Половин час вече ви чакаме заедно с целия класа. Какво извинение имате този път? Скучната. Сега настроението ми е развалено. Домашното ще го кача на профила си в Инстаграм. Моля, дайте лайк и го пратете на съучениците си. Модерният. И всичко това доведе до разпадането на Съветския съюз. Така, тишина. Моля, има много важен разговор от районно. Прочетете параграфа самостоятелно за сега. Ало, Леночка. Здрасти. Аз извънях сутринта. Да, иска да те попитам за рецептата на онази салат, където я прави за рождения си ден. Много вкусна. Постоянно Помниш на ли? телефона. Да, благодаря, чакам. Чао. Защо не четете? Добре, деца. Вече може полека да започнете да връщате учебниците. Само една седмица остава до края на годината. Само да не ни види помощник директора. Тихичко. Ох, не ми се вярва, че мина цяла година. Навън вече е толкова топло, толкова приятно. Хайде да направим следващия час навън на чист въздух. Така да се каже, а? А директорът няма ли нещо да каже? Ох, какво ще ни каже? Вие сте ми най-добрият клас, между другото. И тук е толкова студено. Все мръзна. Да! Добрата учителка. Коя е твоята учителка? Пиши в коментарите. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала, да пишете коментари, да харесате и да гледате предишните видеа. Благодарим ви за гледането и до скоро!